нощи аз не спах, колко друми извървя да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживя да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, Скъпи гости, скъпи съграждани, скъпи потомци на загиналите синове на България! Днес отбелязваме 100 години от героичната смърт на нашите предци, загинали във войните за обединена България. Почитаме паметта на тези, които за една нощ от селяни и занаячии се превърнаха във войни, които пометоха врага и впечатлиха света. Почитаме паметта на тези, които преживяха ада на една война, останала в историята като Първа световна. Днес не е ден за празнуване, днес е ден за почет, ден за помен, ден на благодарност. Гости на нашето тържество са потомци на загиналите и госпожа Гурева, заместник-кмет, госпожа Бодева, общински съветник, госпожа Бояджиева, общински съветник. Преди около 80 години жители на село Прилеп построяват този паметник в чест на загиналите. Днес, по стара традиция, с дълбока признателност поднасяме венци и цветя. Венец от кметство село Прилеп. Венец от училище Васил Левски. Венец от потомци. Цветя от потомци. Моля всички да си поднесат цветята.
Скъпи гости на село Прилеп, скъпи съграждани, скъпи потомци! Днес сме тук да почетем паметта на нашите деди, участвали и загинали във войните за национално обединение от 1912, 1913 и 1914-1918 година. Подехме тази инициатива на Агенция Фокус, водени от идеята да възкресим забравения спомен на загиналите, да съградим отново прекъснатата от времето семейна връзка между живите днес съвременници и загиналите преди 100 години наши прадеди. Целта ни е да знаем и помним не само битките и сраженията от учебниците по история, а да насочим нашето внимание към истинските герои на войната, скромните и останалите неизвестни българи, които защитиха с чест Отечеството ни, които удивиха света с победите си при Люлебургас и Лозенград, при Булаир и Одрин, освободиха Тутракан и Добрич, проливаха кръвта си по бойните полета на Южния фронт, при Дойран и Доброполе, на завоя на река Черна и на връх Каймак Чалан. Обикновените селяни и занаятчии за една нощ се превърнаха в войни, които проявиха неподозирана храброст и разгромиха противника. След време френският министър на отбраната ще заяви: "Дайте ми армия от българи и аз ще покоря света." Имаме нужда да почетем корена си, да се върнем, макар и за малко, към рода си. Затова сме тук днес, с почет към всичко, което е паметта на рода, народното място. Ще отдадем заслужена благодарност към безименната саможертва на хиляди българи, в това число и 44 жители на нашето село. Без тях нямаше да има днес България. Чрез осъщественото до тук проучване от уредника на музея в селото, научаваме имената на участвалите и загиналите във войните, тяхното лобно място и съдба. От днес младото поколение ще знае повече за своята родова и национална история. Много страници, от които бяха премълчавани и забравени. Поклон пред паметта им! С чест и достоинство нашите деди изпълняват своя синовен дълг към род и родина, като участват във всички войни за обединение на Отечеството. Балканската война 1912-1913, боевете за Лозенград, Люлебургас и Одрин. Междусъюзническата война 1913 година при Криволак и Богородица. В Първата световна война 1915-1918 година. Боевете при Крива Паланка, завоя на река Черна, при Червената стена и до Иран, при Доброполе и Каймак Чалан. В битките за България участват десетки войници от нашето село. 46 от тях остават завинаги на бойното поле. Балканската война от 1912 година, 1913 година загиват 14 жители на Прилеп. Божан Ангелов Раев, артилерист, 32 годишен. Починал на 11 ноември 1912 година в Чорлу, Турция. Редник Георги Димитров Петров, 35 годишен. Починал на 1 ноември 1912 година в село Халфакьой, Чаталджанска околия, Турция. Редник Димо Станчев Фандъков, 23 годишен, загинал на 28 ноември 1912 година в село Караджакьой. Редник Дянко Даголев Петров, 27 годишен, починал на 20 ноември 1912 година в село Тарфа, Турция. Редник Иван Димитров Халваджиев, 24 годишен, загинал на 20 декември 1912 година
село Велимеше, Чаталджанска околия, Турция. Редник Иван Желев Тодоров, починал на 5 декември 1912 година в село Юлафли, Турция. Редник Иван Пенев Савов, 28 годишен, починал на 28 януари 1913 година в град Чорлов. Редник Иван Вълков Спиридонов. Пенчо Георгиев Славов, артилерист, 25 годишен, починал на 8 март 1913 година в град Чорло. Редник Райо Петков Раев, 27 годишен, починал на 14 февруари 1913 година в град Чорло. Редник Райо Вълчев Раев, 40 годишен, починал на 9 ноември 1912 година в село Калфакьой. Редник Станчо Желев Станчев, починал на 6 ноември 1912 година в град Софас, Чаталджа. Редник Чайно Иванов Георгиев, 26 годишен, починал на 14 ноември 1912 година в село Калфакьой. Редник Чаню Железов Станчев, 40 годишен, починал на 20 ноември 1912 година в село Калфакьой, Чаталджанска околия, Турция. В Междусъюзническата война от 1913 година загиват 3. Редник Георги Иванов Мърлев, 30 годишен, убит 18 юни 1913 година в боя за село Криволак, Щипска околия, Македония. Редник Русил Желязков Жечев, 31 годишен, починал на 8 юни 1913 година в град Серес, Македония. Редник Тодор Железов Пръхчев, 37 годишен, убит край село Богородица, Гевгелийска околия, Македония. Първа световна война загиват 26 жители на селото. Редник Андрея Стойчев Голчев, 18 годишен, починал на 29 септември 1918 година в Сливен. Редник Андрея Петров Косев, 25 годишен, загинал на 11 октомври 1918 година в село Пърбени, Леринско. Редник Ангел Иванов Божанов, 30 годишен, загинал на 18 август 1916 година на връх Пиперка, Чеган, планина, Македония. Редник Ангел Иванов Георгиев, 28 годишен, загинал на връх Каймакчалан, Борис, на 18 септември 1916 година. Редник Алекси Иванов Петков, 39 годишен, ранен на Каймакчалан през септември 1916 година и починал в дома си в Прилеп. Редник Голчо Андреев Голчев, 28 годишен, починал кавалер на военен орден за храброст, 4-та степен. Редник господин Вълков Пенчев, 20 годишен, загива в края на 1918 година. Редник господин Пендов Димитров, починал през 1917 година в Дедея Гач. Редник Димитър Ганев Сойгъров, 27 годишен, загинал на 10 януари 1917 година на Касабов Рил, Кожух планина, Македония. Редник Димо Голчев. Редник Желез Ганчев Тодоров, 23 годишен, загинал на 26 септември 1916 година на връх Каймакчалан, Македония. Редник Желез Тодоров Райчев, 20 годишен, загинал на 27 септември 1916 година
на връх Каймакчалан, Македония. Редник Манчо Ганев Спиридонов, 25 годишен, загинал на 23 септември 1916 година на връх Каймакчалан, Македония. Редник Мехмед Велиев Сулейманов, 20 годишен, загинал на 10 септември 1918 година на връх Кожух планина, Македония. Редник Паско Ненов Спиридонов, 31 годишен, загинал на 3 октомври 1915 година в град Крива Паланка, Македония. Редник Пенчо Раев Косев, 29 годишен, загинал на 23 септември 1916 година на връх Каймакчалан. Редник Петър Петков Георгиев, 31 годишен, загинал на 24 септември 1916 година на връх Каймакчалан, връх Борис, Македония. Редник Петър Железов Станчев, 31 годишен, загинал на 30 септември 1916 година на връх Каймакчалан, връх Борис, Македония. Редник Пръхчо Железов Пръхчев, 47 годишен, загинал на 14 януари 1917 година в Бургази. Младши подофицер Ради Ангелов Радев, загинал на 28 ноември 1918 година на връх Пиперка, Чеган планина, Македония. Редник Тодор Димитров Ангелов, 24 годишен, загинал на 20 август 1916 година на връх Пиперка, Чеган планина, Македония. Редник Тодор Дълтев Косев, 22 годишен, починал на 4 септември 1918 година в град Ксанти, Гърция. Редник Христо Петков Мърлев, 21 годишен, загинал на 11 октомври 1916 година на Сивовски рис, Мораловско, Македония. Редник Чаньо Димов Станчев. Редник Чаньо Ангелов Станчев, починал на 20 септември 1918 година в град Щип, Македония. Години ни делят от великата епопея на Балканските войни. 100 години от гибелта на нашите предци. 100 години от безкрайните дни и нощи на ръкопашни боеве и атаки на нож, на безумна храброст и себеотрицание за майка България, както повелява клетвата. За тези героични дни, пълни с драма и героизъм, разказва Атанаска Янева, уредник на музейната сбирка. Благодаря. Може би не е прието на такъв ден да се казва добре дошли, но аз ще го кажа. Както едно огромно благодаря за това, че сте тук, за това, че се отзовахте на нашата с господин кмета покана. Днес е ден, който ни кара да се върнем 100 години назад, когато България изживява своите най-трагични и величави дни, тръгнала на война за своето национално обединение. През 1912 година и 13 България се възвръща Одринска Тракия, Беломорска Тракия. По волята на великите сили пак ги загубва. Затова трябва нова война, отново проливане на кръв. Този път България се включва като съюзник на Германия през Първата световна война. Първите военни действия започват срещу Сърбия. В тези битки, край Крива Паланка, нашият прадядо Голчо Андреев Голчев ще се прояви като един от най-храбрите
и ще получи орден за храброст 4-та степен. Там, край Крива Паланка, Желязко Георгиев Желязков, също от Прилеп, също ще получи орден за храброст 4-та степен. Военните действия продължават. България трябва да воюва на 2 фронта. На север, в Добруджа, срещу Румъния и Русия. На юг, в Македония, срещу една огромна военна сила, войските на Антантата, на съглашението. Техният брой е 380 000 армия, въоръжена с най-модерно за времето си оръжие, снабдена с всичко необходимо, продоволствие, медицинско оборудване, боеприпаси. Поради това тази армия успява да превърне Чеган планина, където се развиват военните действия, в една непристъпна крепост. Нашата армия трябва да я превземе, да преодолее заграждението от бодлива тел, бетонните бункери и всичко, което е на пътя им. А силите са неравни. Българската армия, разделена на 2 фронта, трябва да задържи тези позиции, за да не позволи на великите сили, най-вече на съглашението, да изпълнят своя военен план. А той е следният. Руска и румънска войска от север да превземат България и стигнат Стара планина и София. А от юг англичани, французи и сърби да превземат Южна България и също да стигнат до София. Ето това трябвало да се преодолее, да се спре и нашите прадеди го изпълняват с чест. Те нямат артилерийските оръдия на Антантата. Имат малки артилерийски оръдия, които са от Балканската война и нямат силата и мощта да оказват необходимия военен отпор. Нещо повече. Българската армия през цялото време е търпяла непрекъснат недоимък от боеприпаси. Но българите са имали едно – изключителен дух и изключително мъжество. Именно за това сега искам да ви разкажа. Там, където се развиват военните действия, е македонската земя, древна българска земя. Тя е планинска, но това са различни от нашите планини. Това са скални масиви, остри каменни шила, чуки, проломи. Долу, в ниското, тече река Родевска, в каменно корито. Няма брод, но трябва да бъде преодоляна. Местностите са безкрайно сухи, каменисти, безводни. И всичко това е теренът, на който се развиват тези военни действия. Офанзивата срещу тази армия, срещу българската армия от съглашенските войски започва през август 1916 година. Пак ще отворя една скоба и ще кажа, че в състава на английските войски влизат техните колониални войници от Австралия, от Индия, от островите в океаните, от Канада. Половината френска армия е събрана от Африка, италианци, сърби, литовски полкове. Ето това стои срещу нашите войници в Македония. През август, на 14 август започват първите тежки ожесточени боеве. И от сега ще кажа нещо, което да не ви стряска. Защото когато се четат военните сводки, човек настръхва. В тях пише след всеки бой: оглушал, онемял, полудял, безследно изчезнал, ранен и убит. Това четем във военните донесения. Защо оглушали, онемяли, полудяли? От непрекъснатият артилерийски обстрел. Часове наред френската артилерия и сръбската артилерия обстрелват българските позиции. Часове наред, започвайки призори от 4-5 часа до 10 часа, след което следват атаките. Уверени, че в българските позиции няма живи войници, сърбите тръгват. Но
едно голямо но. Нашите войници са имали такива железни нерви. Нашите командири са били до толкова опитни и твърди, че допускали войниците на противника да дойдат съвсем близко и тогава заповядвали контратака, сами оплавявайки всяка атака, тръгвайки пръви срещу куршумите, първи в атака. Тяхната команда е била след мен в атака на нож, а сръбската команда е била напред на нож, но сръбските офицери са стояли зад своите войници, а не преди тях. И може би този пример на българските офицери обяснява необяснимата твърдост на българския войник и неговата беззаветна вярност към клетвата и към делото. Най-жестоки боеве се водят за метиризите, това са хребите в Чегъм планина. Толкова тежък артилерийски обстрел, толкова експлозии, че всичко се подпалва. Цялата планина, цялата долина е в пламъци от експлозиите. Задушлив дим се вдига във въздуха от тези експлозии. Мирише на сяра, на нитроглицерин и на изгоряло. Не се диша, но нашите деди са дишали и са воювали и са отблъсквали атака след атака, връщайки сърбите в бягство, достигайки дори до техните окопи. В тези боеве ще загине Ангел Иванов Божанов. В тези боеве на 18 август ще загине Желез Тодоров. След това ще загине Ангел Иванов Георгиев. Един след друг. Защо? Защото точно на тези позиции нашите войници служат в 11, 13 и 15 роти и те са част от 11 Сливенски пехотен полк. На най-трудното място, на най-тежкото направление, нашите дети трябвало да отстояват българските позиции. Може би още по-тежко става след няколко дни, когато времето се влошава и започват проливни дъждове. Но нито проливните дъждове, нито кълта, нито студа не спират нашите войници. Позициите им, т.е. те завладяват и първите предни сръбски позиции. Тежко и страшно е да се чете за всички тези ужаси на войната. Но има още по-тежко, още по-страшно. Това, което става на връх Каймак Чалан. Там е 11-ти Сливенски полк, а той воюва срещу цялата сръбска Бдинска дивизия. Полк срещу дивизия. Позициите са разположени на самия връх. Казва се Каймак Чалан, но този връх има цели 4 имена. Сърбите го наричат капия на свободата, защото неистово се стремят да го завладеят и да разширят територията на Сърбия чак до там. Гърците го наричат Ворас. Местното население е Каймак Чалан, което означава господар на върховете, връх на върховете. А българите ще го нарекат връх Борис на името на княз Борис Търновски, бъдещият цар Борис III. За този връх се носят легенди, а това, което са преживяли нашите войници, няма думи за описание. Френското командване докарва корабни оръдия, най-тежки далекобойни гаубици, които да обстрелват българските позиции и да разрушат, да сломят съпротивата на българите. Не успяват, въпреки безкрайните артилерийски обстрели. Там, на върха, нашите дядовци проявяват чудеса от храброст, защото положиви от умора, неузнаваеми от непрекъснатото бдение, гладни, ужасени от смъртта на своите другари, те не напускат своите позиции и продължават да се сражават. От рота, която наброява 204 души,
остават само 54. И това е в началото на боевете за Каймак Чалан. Страшно и тежко, нали? Но страшното предстои, защото започва да вали сняг и температурите падат. 2-метров сняг, пронизващ студен вятър, нетърпим студ, а те трябва да отстоят. Няма резерви, няма подкрепа. Трябва да запазят позициите. Ето в такива тежки условия нашите войници са стояли там и са се сражавали. Няма във военната история на света друг такъв случай, в който военни действия да са се водили на такава надморска височина. А връх Каймак Чалан е висок 2536 метра. За сравнение, 200 метра по-висок от връх Ботев. Няма друг планински връх в света, който да е променил своята височина в резултат на тези взривове. Защото от артилерийския обстрел цели 11 метра върхът е станал по-нисък. От 4 до 11 метра. След войната геодези ще премерят височината му и ще документират този факт. Там, на Каймак Чалан, нашите деди прославят името си, прославят и България. Ще получат 2 благодарствени телеграми от княз Борис Търновски, бъдещият цар Борис III, и от цар Фердинанд. В тези ледени дни и нощи загиват Желез Тодоров Райчев, Манчо, 25-годишният Манчо Ганев Спиридонов, 31-годишният баща на 2 деца Петър Петков Георгиев, 29-годишният Пенчо Раев Ангелов. В следващите дни ще загинат още всичко 13 човека от село Прилеп. Затова връх Каймак Чалан е свято име за нас, за жителите на Прилеп, за потомците и за всички, които сме наследници на тези смели хора. Връх Каймак Чалан става свидетел на храброст, която надминава известното, допустимото, възможното. Ще напише в своята книга Каймак Чалан писателят Красимир Узунов. В последните дни от тази епопея съотношението е на силите 1 срещу 20. Един български войник срещу 20 сръбски. Заповедта е да се държат до последно, при минус 27 градуса температура, без да имат топла храна. Походните кухни са останали далече назад, долу в ниското. Храната им е хляб и солен кашкавал. За войници и за офицери е еднакво, едно и също. Седмици наред. Но не отстъпват. Има един критичен момент на 20 септември 1916 година, когато уределите редици на нашите роти, войниците не издържат и тръгват да се връщат назад, обезумели, оглушали, дезориентирани. Резерви няма. Единственото може да се направи е командирът на полка, самият той ранен, да се опита да ги спре, и затова заповядва на ординарците, санитарите, телефонистите, тези, които са в щаба при него, да тръгнат към позициите. Сърбите вече са заели нашите предни позиции и сръбската артилерия най-после спира своя обстрел, да не засегне своите. И в тази звънтяща тишина командирът казва едни прости думи. Той не обвинява войниците, че са напуснали местата си. Той им казва: освобождавам ви от военната клетва. Решавайте сами. Напред към смъртта или назад в постъпление. И човешката храброст надвива човешкия страх. Връщат се и тръгват. Сърбите са втрещени. Те не очакват
че от разрушените окопи на нашите войници, от всичките избити, отново ще върхлетят върху тях, като призраци. Точно така сърбите са ги наричали – призраци, и са бояли да влизат в бой. След войната един сръбски офицер ще напише в своите спомени: българите се биеха като неживи. Не бях срещала тази дума. Върнах се да я прочета пак. Бият се като неживи. Но като помислих, разбрах, по-точна и по-вярна дума от тази няма за тези боеве. Не спирам да се чудя как са издържали, но е факт. От 6000 души, които се качват на върха, остават само 800. 5200 завинаги остават там, на връх Каймакчалан. Оставят ни един истински пример, който ние трябва да помним. Затова трябва да помним имената им. Защото те не са просто нашите деди. Те са герои. Светла им памет. Чест и слава. На фронта и мъката по загиналите са толкова силни, че народът ги изплаква в песен. Какво ми е чудо станало на връх на Каймакчалан. Днес, след 100 години, тази песен още се помни, още се пее. Песен за Каймакчалан, записана по спомени от Ганка Раева, изпълнява Никола Димитрова. Какво е чудо станало на връх на Каймакчалана? Много гранати паднаха, много юнаци раниха. Ранили, кого ранили, раниха люто Стояна, раниха люто Стояна, в лявата страна в сърцето. Стоян се, ясно спровикна, дружина вярна сговорна. Както си вярно събрахме, тъй да се вярно слушаме. Кога се в село върнете и моята майка видете, много и здраве носете, да моята майка кажете. Стоян се, бабо, жени за черноземска девойка. Гарвани бяха сватбари, урли му бяха кумове. Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна зарад тях. Ще напише Иван Вазов в стихотворението си Сливница. Сливница изпълнява Биляна Дянкова. И други пот минахте, де няма отпуск, ни зов за борба. Вие, братски, се прегърнахте, легнахте и лека нощ навеки си казахте до втората тръба. Но кой ви знае, че спите в тези полета?
Над вашия гроб забвението цъфти. Кои сте ви на цянката ви глета? Не мисли никой днес, освен поета и майките свети. Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна зарад тях, и те за теб достойни, майко, бяха, и твоето име само като бяха, умираха без страх. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не избира, от диви и рев на битката гръмлива, от екота на Витоша бурлива, от вашето ура. И този венец, той няма да завене, и тази песен вечно ще гърми, из българските планини зелени, и славата ще вечно пее и стене над гробни ви хълми. Шуми Марица, окървавена, плаче вдовица, люто ранена. Шуми Марица, окървавена, плаче вдовица, люто ранена. Марш, марш, с генерала наш, бой да летим, враг да победим. Марш, марш, с генерала наш, бой да летим, враг да победим. Български чеда, цял свят ни гледа, хай към победа славно да вървим. Български чеда, цял свят ни гледа, хай към победа славно да вървим. Марш, марш, с генерала наш, бой да летим, враг да победим. Марш, марш, генерала наш, бой да летим, враг да победим. Левът балкански, бой великански, с орди душмански води ни крилат. Левът балкански, бой великански, с орди душмански води ни крилат. Марш, марш, с генерала наш, бой да летим, враг да победим. Марш, марш, с генерала наш, бой да летим, враг да победим. Спора шум се вдига, лъска саби щитове. Ето Симеон пристига, воеводи си зове. Ето Симеон пристига, воеводи си зове. Цариградските палати разтрепера се роман. Цариградските палати разтрепера се роман. Прати дарове богати в Симеоновия стан. Прати дарове богати в Симеоновия стан. Неща даровени златом, гордо викна Симеон. Неща даровени златом, гордо викна Симеон.
си взреви ясни, с трудови хора и рози прекрасни, в моята пролет, в моята есен, бъди ми ти пролет, бъди ми ти есен, в моята пролет, в моята есен, бъди ми ти пролет, бъди ми ти есен, докато бие мене сърцето, докато пее птица в небето, докато волен вятърът тича, тебе, родино, аз ще обичам, докато волен вятърът тича, тебе, Българио, аз ще обичам, родопски килими, гори и поляни, в нови морета, реките ни спряли, и блокове ширли, с златни пшеници, изпълват с радост сърца и зеници, и блокове ширли, с златни пшеници, изпълват с радост сърца и зеници, докато бие в мене сърцето, докато пее птица в небето, докато волен вятърът тича, тебе, родино, аз ще обичам, докато волен вятърът тича, тебе, Българио, аз ще обичам.